Здравейте, добър вечер! Ето, че е време за нашата празнична томбола, време е да разберем кои са щастливите победители. Благодарности към всички, които се включиха в тази наша инициатива и всички, които подкрепиха клуба, взимайки си билетче за томболата и нашето бъдещото развитие. Наистина много ви благодарим и оценяваме вашият жест. Също така специални благодарности за нашите приятели Ваня и Хари и техният ваучер за сладки изкушения. Те са от сладкарско ателие Dulcis Vanitas и правят най-вкусните сладки в града. Без съмнение, опитайте, отидете при тях и си вземете нещо сладичко, а щастливият победител днес дано да сподели своята награда с целия клуб. Какви други награди имаме в томболата? Предполагам вече знаете, имаме клубни чорапи, бутилка за вода, една топка, с която да може да се упражнявате и да играете в свободното време, клубна тениска и голямата награда 1 месец безплатни тренировки. Как ще протече теглянето на томболата? Как ще изберем шестимата щастливи победители? С ето тази онлайн платформа. В нея съм въвел номерцата от 1 до 72. 72 билетчета участват в томболата днес и 6 пъти поред ще теглим печеливш номер. Ще обявяваме наградата, за която се тегли номерчето и разбира се, след като някой бъде изтеглен, ще се свържем с победителите, за да уточним как точно ще си получат наградите. Така че знаете за наградите вече, знаете как ще ги теглим, време е да започваме. Първата награда, за която теглим, е чорапи, клубни чорапи. Чорапи на Touch София, след 3-2-1 натискам копчето и се бъркат номерцата, 72 билетчета се бъркат в момента и победител е 67. Поздравления за участника в томболата с номер 67, честито, печелите чорапи. Следващата награда – бутилка за вода с клубното лого, отива при участник с билетче номер, бъркаме и 17, честито поздравления, 17, участник с билетче номер 17 печели бутилка за вода. Следващата награда е топка. Топка, с която да си упражнявате пасовете и да показвате на своите приятели колко як спорт играем. 64 печели топка. Поздравления, честито! Следващата награда е клубна тениска. Тениска на Touch София. Тениска, с чието цветове вече записахме немалко победи. Разбъркваме участващите номерца и тениска печели 40. Билетче номер 40. Честито, поздравления! Благодарим ви още веднъж, Dulcis Vanitas. Ваучер за сладки изкушения при вас отива при билетче с номер 52. 52, честито и да ви е сладко! И така, разбира се, след като вече имаме 5 победителя, време е да изтеглим последната 6-та награда. 1 месец безплатни тренировки отиват при участник с билетче номер 1. Първият участник в томболата печели и 1 месец безплатни тренировки. Вярно е, така е. Участвайте следващия път, в момента в който пуснем томболата, запишете си, ви участвайте и защо не, може да бъдете изтеглени. Честито на печелившите, честито на победителите, весело посрещане на Нова година и ще се видим съвсем скоро на терена. До скоро, приятна вечер, чао!